Ух! Uh. Шит. Впослед се обърках, по дяволите! Ще бягам Микрофили! Некрофили! <laughs> Ей, заведам, че аз съм Юрек Ейхамет и, и добре дошли в um, Hunger Games. Аз в момента играя Hunger Games. Четири май беше. Да, четири. А uh, на no Minecraft uh, пръскам се в момента. Сам съм. Uh. Ще умреш като кучка! Умри! Thank you! Окей, <laughs> okay, така. Сега видим какво има тук. Каовепи Федър... Така, uh, да, <laughs> последния път, когато снимах този клип, беше с стария ужасен микрофон, който uh, не бесяваше. И сега съм с новия микрофон, който дойде преди няколко дни и се пръскам с него. Да! Така, какво исках да кажа? Uh, Исках да кажа, че започвам с. О, oh, yes. uh, С ежедневните клипове. Uh, не е ежедневни, по-скоро между 3 дни клипове. За сега искам да видя дали ще успея да смогна с 3 клипа на... А, не, с... Един клип на 3 дни, да, вижте колко съм подготвен. А um... <coughs> uh, в момента съм планирал нещо много странно. А uh, във вторник и сряда ще качвам... В... Не, във вторник и четвъртък... Това е на вълни. Нищо не се чури, А... Uh, but... Ега, както и кача тогава, а във вторник и четвъртък се пара по един клип на Survival. Ще направя survival. Боже мой. Не искам да съм тук. Ще мура. Толкова съм неподготвен. Не, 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 не ми се умира, не. Искам да си обясна клипа. Махай се. Така, добре. Та, както казвах, ще имам един епизод на Let's Play, който ще правя на бани и на Тив, най-вероятно. О, не умря. Ам... <laughs> страх ме. Ам... Всички изпитвам страх в момента, което не ми харесва, защото ме гонеше някакво женско. Ноп. Nope. Ако ми кажеш, че тия са тим, аз просто ще си гръмна. Не, nope, тия, тия, са тим. Чао. <laughs> аз се махам от тук. О, боже, ти са някакъв огромен тим от 5 човека. Това не е честно. И се бият за мен. О, май се блъсват. Дробна си тупи меч. Аз съм идиот. Добре. <laughs> <laughs> Тази получи по-бързо по очакваното. Окей, okay, този се с да. А, бире, бире, бире. Аз съм само с дървен меч. Така, да, като казвах, uh, в момента съм сложил един третка до мене да тук чета ако мога да чета нещо. Um, ще ми свърши храната. А, те зад мене ме преследват без да спрат. Mm, той може да бъде бързо. Окей, okay, значи ще се... <laughs> да го компресирам на да бързо, така. Значи, ще има... В вторник и в четвъртък ще има по един клип на Банищи и на Тив. Ще видя кой ще качи първо. Защото те са по-лесни игри да се правят. Ще видя кой ви харесва повече. След това ще започна да добавям нови игри към тези епизоди. Оф, това ме настига. След това в събота или в неделя ще има по един епизод на Ръсти и Дейзи. Ще видя кое ще бъде първо, ако това не ме убие. Не, не! Нека, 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 НЕ, Нека, нека, НЕ, нека. Не, не, умри, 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 къпучка. Не, не, това са. А! Добре, ето казвах. Тив. О, 100 е, бля, негара, който му уби. Биш, че беше това. О, научих го. Поне съм близо до него. А, умри, като кучето, което си. Умри. Омагън, не лагвай. Умри, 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 умри. А ти стим. Добре. Както казвах. Тиф и Майнкрафт, ако искате, <съща> да в коментарите може да пишете. А след това ще има ръст в събота или в неделя. Което ще е рече, разбира се, или в събота ще кача на Дейзи, или в неделя ще кача на Дейзи, но тази събота неделя няма да има клип, защото път, кое... последните няколко пъти, които записвах, всъщност а, направих една тъпа грешка <съща> и записах микрофона. <съща> така че има само аудито на, на и хората, които играя. Ам, да, ах, това е място много мрази. Не мога да стварят. Да, та, най-вероятно... Да, това ще се получи. Та, ако искате някакви игра да играе отдолу в коментарите, може да напишете. А, Дейзи ще има... Надявам се, тази седмица може да я покача през седмицата, между другото. Ще си предсакам тотално графика, но ще я покача сигурно през седмицата. О, тук не е умрял. А, след това... Ръст, ще се, се опитам да се свържа с Диморто. нещо стана с него, не знам какво стана с него, просто изчезна. <laughs> не ми отговаря по скайп. Um, не ми отговарят няколко дни поне. няма um, никой. Къде са всички? Ай ги тук. А, тия са големи тим. Ай тия се. Си... О. А, тия се гонят. А, той ги гони, ако. <laughs> да, така, както казвах. А, ще има по един клип на. О, са двама на двама, яко. Екшен стана. Пусни се. така. Та, както казвах, ще има в вторник и в четвъртък, всяко кой е ден да сме сряда, утре няма да мога да кача нищо. А, всъщност, това ще се качи в сряда, в четвъртък. Петък, събота, о боже мой. <laughs> ще бъркам графика напълно. Добре, хора, просто надявам се да издържите. А, ще качам клипове, възможно най-рано. Е за, за, сега ще няма да следа никакъв график. Просто ще качвам, примерно, а, uh, ще кача. от тук се бият много. Ще кача примерно баниш. А, не това е Steam. Букуци! Uh, ще кача баниш, сигурно в събота или за да обясня какво представлява играта. Ако говоря много бързо, може да напишете отдолу пак в коментарите да говоря по-бавно, което се надявам да не е проблем. Бързам, защото не искам да правя дълги клипове. Има боли гърлото. Ето го, отгоре, къде се е барикадирал. <laughs> Добре, това беше добра защита. До тук с неговата защита. Така. Та, банища, ти, ако хората вече не сте я чували, ам, вкрадеш там разни простоти без да забележат. Общо взето това е Какво съм разбрал цялата игра тив? Да, историята не съм я следвал изобщо, ако искате, може да не я следвам в клипа, в сериите. Та, ще направя нещо, което направи Immortal. Ам, 4 трибута. Гонете се малко, ще има PvP. О, не значи трябва по-бързо. ши-ши-ши-ши-ши, Та, както казах, ще направя нещо като Дейморто. ще направя няколко летсплея едновременно, което ще означава или Counter-Strike, Counter Minecraft, Banished, Daisy, Thief, ако <сълзвър> да размогна по дяволите, и Rust. Проблемът е, че ми трябва по-голям хард диск за тия по-тежките игри като Rust и Daisy, защото снимаш много и трябва да конвертираш от много големи клипове, много малки клипове. Да, може би това ще забави. А, а, друго, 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 друго. да, както казах, ще избирам по начина по който да Immortal избираше неговите си серии. Копирам го, признавам си, копирам някой, да. А, да, това означава, че ще кача няколко серии, които ще следвам постоянно няколко седмици, в продължение няколко седмици, и които се гледат най-много и които са най-много харесани. А, разбира се, ще в и ще останат в, а, като постоянни серии. След това ще добавям нови, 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 които не се гледат. Няма да се гледат. А, друго нещо последно е, че се чуя дали да, зем... да, продължавам с Гарис Мод мини игричките, като с... Ам... с куки, куки Гейминг и Хахото. И може да добавя още някои други хора, като на си и Деймортъл, надявам се, ако са приятели. Не <laughs> разбирам много отношенията между по-големите и юбари на напоследък, но това е друг въпрос. Та, както казвах, ще се събера възможно най-много хора от ESB с равен, бе... рав... равна битка. Та, възможно най-много хора означава възможно най-много забава. А, uh, да. Утия сигурно си говорят. Uh, да, както казвах. А, uh, няколко игри, няколко летсплея, Ще видим кои най-много ми харесват и кои ще останат в канала ми. А, uh, Ръст и Дейзи сигурно си качам пак на отделно, на, на, отделно на каналите, което означава, че Ръст. Което означава, че Ръст ще... Uh, Ръст, ще отива на RoboR Gaming канала. А и... Та, да, сигурно ще правя нещо, ако искате. А, робоаргеми канал отива ръст, а и Дейзи оставя на моя канал, като нещо, което е мой атрибут. Последният епизод, който качих на Дейзи си, всъщност беше ужасен, защото <laughs> нито музика, нито нищо просто възможно. Най-много избързах. Само за този момент, който имахме, супер готвения момент в затвора, който беше много интересен. Надявам <laughs> се да има още такива моменти в ще епизоди. Та, да, между другото. Да, това е всичко. Омага, успя да го кажа всичкото в поне 20 000 минути. <laughs> Колко време тваря това? Не знам, не съм гледал. Да, бих казал някъде към... 50 години. А, <съща> да, този клип, надявам се да не ви е в че много дълъг. А, просто да направя бърз апдейт на канала ми. О, може да има и лайв стримс. Лайв Нещо, което още не съм измислил как ще стане. Но както и да е, ще <laughs> измисля нещо евентуално в зададени стримове, но тогава ще стане, ако имам по-големи фенбези и ако ви искате стримове, лайм -стримове кое трудни, затача, да, стримове, което е много трудно за трябва да за цял!